Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Към края на миналата година на книжния пазар се появиха спомените на Георги Томалевски. Георги Томалевски е едно от интересните имена, които носят с своята житейска биография немалка част от горещата и не достатъчно добре изяснявана, може би умишлено некоментирана история на България през историята на македонските борби, през историята на ВМРО и вътрешните противоречия. Георги Томалевски е едно име, което за мнозина може би тепърва ще прозвучи, защото ако се вгледате и прочетете съдържанието при това подробно на ето тази книга «Чуто, видяно и преживяно», която на практика е негова автобиография, но и през автобиографията му един много разширен и безкрайно любопитен спомен и анализ на личности, на процеси в България, на етапи, през които преминава ВМРО, ще видите, че всъщност това, което сме учили и може би все още изучават децата в учебниците по история, доста сериозно се различава с това, което е преживяното, макар и интерпретирано през гледната точка на един от частта от групата участвала в тези процеси. А както е известно, поне това е известно, в ВМРО е имало много сериозен вътрешно групов сблъсък. Сега авторът книгата, както я видяхте, но пропуснах да кажа, е продукт на издателство Факел Експрес, а предговора е на професор Михаил Неделчев. Георги Борисов е съставителят, редакцията е на Георги Борисов. И сега мой гост е професор Михаил Неделчев, добре дошли. Добър ден. Да направим едно въвеждане с това, което вие ще ни кажете към стойността, историческа и публицистична стойност на Чуто, видяно и преживяно. Нека първо кажем, че не трябва да свеждаме личността, делото, творческите реализации на Георги Томалевски до описание на македонските борби, на напреженията. Основна нишка вътре. Да, така е, така е, но все пак той е преди всичко един от най-големите български есисти. Той е член-основател на Дружеството на българските есисти. Той е един писател с едно огромно творчество и с пространна реализация. Освен това, той все пак, макар да е свидетелство за напрежението, за борбите в рамките на вътрешната македонска революционна организация, той все пак не е член. Първоначално той е членувал в младежката организация. По-скоро той повествува, когато става въпрос за тези напрежения, за съдбата на своя брат Наум Томалевски. Да. Това е всъщност голямата трагедия в семейството. Но същевременно Георги Томалевски, вече казах, че е много значителен есист. Той е много близък до учителя Петър Дънов. Той е член на братството и всъщност една голяма част от неговото творчество е свързана точно с учението на учителя Петър Дънов, с тези идеи на езотеричното християнство. Той е написал много книги в това отношение. А инак, той е роден през 1897 година в град Крушево и точно в тяхната къща Крушевота. Да, той държат да не бъде Крушево, а Крушево да бъде наричан този български тогава град. Точно в тяхната къща е обявено всъщност Илинденско-Преображенското въстание. И републиката. И Крушевската република. Той описва това доста колоритно. Абсолютно прекрасно, прекрасни са тези описания, включително на патриархалния дух в фамилията на Томалевски. Неговия баща,
патер фамилия на цялата тази инак много, много широка фамилия с много деца и така нататък. Той е строител, майстор-строител, който пренася своите умения на един традиционен строител на къщи от тези краища, все още продължаващи възрожденските традиции, пренася всичко това в София, когато семейството е принудено след краха на въстанието да се пресели в София. Също много драматични страници описват това пътешествие към София, към България, към освободена вече България. Но всъщност семейството остава трайно свързано именно с съдбините на Македония, на българите от Македония. Не случайно, по време на Първата световна война, братът на Томалевски, по-големия брат, Наум Томалевски, е кмет на все още на Крушево, все още неунищожено като българско средище Крушево. Той се връща тогава и след това той всъщност изпълнява много високи функции в ВМРО. Той е задграничен представител. Да си припомним, че задграничен представител, това е другото ръководно тяло на вътрешната организация. От една страна ЦК и като помощно, той има и особени функции в Княжество България, това е задграничното представителство. Задграничен представител дълги години е Яворов всъщност, както разбира се и други много големи, много видни дейци на вътрешната първоначално Македоно-Одринска, след това вътрешната македонска революционна организация. И Томалевски, говорим вече за Георги Томалевски, пряко свидетелства за, тъй като той е свидетел на всички посещения на най-видните дейци на организацията, свидетел е, разбира се, и на това престъпно деяние, убийството на Тодор Александров, което всъщност е повод за раздора, защото един друг, всъщност ръководител и задграничен представител, това е по-скоро член на ЦК, това е всъщност генерал Протогеров, обвинен от новия вожд, новия водач след убийството на Тодор Александров, който завзема властта, така да се каже. Това е Ванче Иван Михайлов, е обвинен, че той е знаел за готвеното убийство и че не се е противопоставил и даже, може би, е участвал. От тук вече всички, които се усъмняват в виновността на генерал Протогеров, на Александър Протогеров, а между тях са и друг задграничен представител Георги Баждаров, също и Наум Томалевски, всички те също са обявени за врагове и постепенно са ликвидирани. Да. Сега нещо, което също прави впечатление, имало е ляво крило и крило, което според описанието на Георги Томалевски буквално е партнирало се с полицията. Още от времето на Александър Цанков подпомогнали са дори преврата срещу Стамбулийски. Да, има ли хипербола или това наистина съответства на историческата истина? Това е много интересно, защото никога не е говорено по този начин. Това е едно перманентно обвинение срещу македонстващите, срещу ВМРО, че в някакви моменти, когато по-скоро десните, когато управляват, че има такова партньорство, че има такова подпомагане, че едва ли не чети на ВМРО, които се превръщат в банди, нали, действат заедно с жандармерия и така нататък. От едно към едно го да, пише. Има такива обвинения. Според мен малко е преувеличено в спомените на Георги Томалевски това участие. Същевременно обаче трябва да се каже веднага, че има, разбира се, ляво крило, има крайно ляво крило и всъщност това са деятелите около Тодор Паница, които по това време са в Виена. В Виена има център, който пряко е свързан, това е известно, който пряко е свързан с руските, съветските вече служби. Пряко е свързан и провежда техните интереси. Всъщност, това е конфликтната ситуация, която възниква в средите на ВМРО, защото през 1922-23 година се обсъжда подписването на така наречения майски манифест, който е предложен от
от комунистическите формации, те имат различни названия тогава, с посредничеството именно на този център във Виена, е предложен подписването на майския манифест за единодействие между ВМРО и комунистическите формации. Този майски манифест трябва да бъде насочен за едно единодействие срещу оранжевата диктатура, която се налага от земеделското правителство в България. Същевременно и първоначално Тодор Александров е дал съгласието си да се подпише този майски манифест. Да, но междувременно Тодор Александров разбира, че в средите на самата организация на Комунистически интернационал е прието решение за създаване, представете си, това е известно също, разбира се, за създаване като противодействие на национализма на България от българската етническа общност и от българското етническо землище, създаването на следните държави: българска, тракийска, македонска и добруджанска. Не само македонска, а тракийска и добруджанска. И комунистическите формации започват да работят в тази насока. Създава се тракийска организация, създава се добруджанска организация, да не говорим за начина, по който нараства македонизма в Македония. Пак по това въздействие. И тогава Тодор Александров се отказва от този свой подпис, от това свое съгласие. Да, обаче има един Славейко Василев, така наречения Славейко Паша, който тартурува в Горна Джумая, днешен Благоевград. Капитан Славейко Василев? Не, това е друг. Друг, да. Yeah. Значи това е друг Славейко Паша, му казват, защото той просто е там действително общо взето с рекетьорство се занимава и така нататък, който е злоупотребил с пари на организацията. И всъщност Тодор Александров и генерал Протогеров тръгват на инспекция, като членове на ЦК тръгват на инспекция, и когато ги посрещат всъщност тези, които уж трябва да ги заведат в Горна Джумая, това са куриери, които са пратени от този Славейко Паша, всъщност те застрелват Тодор Александров. Така е убит Тодор Александров. Това е огромно трагическо събитие в средите на ВМРО. И Ванче Михайлов, това е основанието Ванче Михайлов да отмъщава за това престъпление. То наистина е грандиозно престъпление. Ванче Михайлов е описан с така много груби, така като доста брутален образ от Георги Томалевски. Така е. Така е. Освен това има една линия, която това е изключително ценно четиво, не само от гледна точка на тези взаимоотношения, а и от гледна точка на понятийната система, с която Георги Томалевски си служи по темата Македония, македонци. У мен остана едно особено усещане, това ще остане и у много хора, които го четат, за една особена раздвоеност. От една страна македонци като обособяване на нещо самостоятелно, включително и съседно категории, от друга страна като неотделима част от българско. Разбира се, една двойственост. Аз нямам никакво съмнение, че Георги Томалевски е имал стабилно българско самосъзнание. И е имал такова самосъзнание по отношение на своите роднини, на своите близки. Такова е и самосъзнанието, разбира се, и на неговия брат, Наум Томалевски. Както и на цялата тяхна общност. Нямам никакво съмнение. Разбира се, ние знаем, че самото ВМРО се колебае на няколко пъти между автономистката идея, която трябва да бъде една идея подготвяща по-сетнешно присъединяване надяват се освободена Македония към България, или едно самостоятелно битие. Самия Ванче Михайлов формулира, както знаем, една идея за Македония като Швейцария на Балканите. Той самия формулира такава идея, т.е. едно самостоятелно битие на бъдеща Македония, където да има едно етническо многообразие, където да има всъщност едно единодействие между различни етнически общности, така както е в Швейцария. Той формулира тази идея. Но тя дълго време се използва с най-различни конотации, с най-различни
така стратегически цели в средите на, национал-революционерите. За съжаление, всичко това, разбира се, прераства в една крайна крайен сепаратизъм и създаване на тази етническа общност, която сега вече е действително нещо различно. Но в средите, пак ще кажа, моя дядо, инженер Михаил Карафилов, е от Велес. И в моето семейство винаги македонската тема е била пределно актуална. Нас като деца ни водеха на македонски поседоци в днешния македонски дом, нали, на улица Пиротска. За нас това е жива, актуална историческа действителност, която съществуваше. Това съществуваше през 40-50 години. Разбира се, все по-драматични ставаха и нашите взаимоотношения с нашите братовчеди, които бяха останали в Скопие, в Велес, почти никой не беше останал. Така че това са драми, които по някакъв начин разпъват българската етническа общност, аз бих казал и до ден днешен. Отиваме към едни кратки новини, след което продължаваме по тази тема.